Да. Да. А, вчера 80. Че са нелегитимни. 80 човека, защо е по-легитимни? Аре бе. Щото подкрепят, щото са опозиция. Това опозиция е само за всеки. Ако всичките по 80 човека, неки други се отделят с някакви различни искания. Мисля, те се опитаха, много хора се опитаха, дайте да сложат някакви конкретни искания такова, обаче не, защото единственото нещо, което обединява супер много хора, това е едно оставката и избори. Вече другите искания разделят по интереси хората. Има някои, които имат определени, други. И това вече затъва в един дебат, който вече се случва на друго ниво, не на площад. Да. Той има и други искания, човек. Освен оставката има други искания. Но единствените, около които сме всички единни, това е за оставката и изборите. Но за другите? Викай към централите да ходим. Ами... Да. Кой?